Дева. Чай сега на живо ли съм, не съм ли? Добре, трябва да съм на живо сега. Те неща сега да ги изключа, защото няма ви трябват. Чай, някой гледа ли изобщо? Някой ако гледа да напишете нещо в този чат. Не знам защо ще говоря да има да говоря. Чай, някой гледа ли изобщо? Някой ако гледа да напишете нещо в този чат. Не знам защо ще говоря да има да говоря. Чай, някой гледа ли изобщо? Май няма никой. Еми. Какво такова? Добре, без това ще ставим като клип. Ако някой го гледа като клип. Напреднал съм доста в играта. Направил съм май към 50% от историята, тъй че да... Другата част не бях стримал в Twitch, ама там не съм сефал стримовете като клипове след това, тъй че няма как да се види миналата част на историята. Ако някой го гледа като клип. Тъй, бяхме стигнали до това бате, който е баща ни. You have more questions? Което е някакво супер странно. I should go. Yes, there is much to do. Bring back the artifacts quickly. The longer we wait, the greater the risk of Atlantis being discovered. История няма да спълвам толкова са, ако и без никой не е гледал. И открихме това място, което няма да казвам какво е без той. Някой мога да види само какво е, пък и то ще се спомени после в играта. Сега. Като цяло трябва да стана по-голям левел. В момента точно. Еми, добре. Чай сега да видя някъде къде да ходим. Съм 24 лиона, че трябва... Този стрим ще е буквално фармене, човек. Това ще е стрима на фарменето. 24 лиона, че трябва да отидем някъде, където ще му фармя и да не умирам. Буквално фатина май ще трябва да ходим. И защо по дяволите нямам никъде на атина save point. Бах ти хуя. Аз нямах ли мисия да дойда тук в Кеполония? Не знам. Ще отидем в Атина и от Атина ще правя някакви мисии там.
да дигна левел. Тук цяло трябва да дигам левел в момента. Трябва просто да дигам левел, защото мисиите за историята ще ми трябва доста по-голям левел. Може би 5 левела нагоре, който е доста игра. Тъй че ще е буквално битки и някакви сайд квестове в този стрим. Ще е яко сайд квестове. Тъй сега. Опа. Сега трябва да отидем на квеста, аз тук повече съм ги минал. Да. Тук няма даже и кей, брат, къде да си сложа кораба, ти беше са. Няма да видя с култистовете, и тях ми трябва да ги убивам без това. Който си заръв от Делос. Лидер на Делос. Аз бях близко до Делос. Не. Аз бях близко до Делос, нали? Да. Аз не съм бил там. What? Ама той не е по моя левел. Нищо. Той, значи има един в Делос. Има един... който сме го разбрали много за него. Значи той е Фатина в Силвър мината. Добре, какви други има? Значи има един Фатина, който е близко до нас. Има и в Месара и в Боеотия. Мога да скъпя... Не знаех. Значи Фатино някаква постройка, някакъв човек там знае за този култист. Много има Фатина, има сега 3 Фатина. Той е близко до Сокос. Тера, Айланд и Фокис. Значи има 3 Каматина, значи супер. Мога да убим някой на пътя Каматина. Или Фатина. Oh shit, here we go again. Поне си изликам коня. Като нямам кораба, човек. Този кораба става доста бързо, но тук как някакви е, брат. Как някакви... Ти от... Аре, идва кон. Айо, брат, той докато дойде го пее, ако аз съм по-бързо с него. Между дърветата. Направо по пътя за Атина. Ще мина буквално през всичките тези точици тъс. От тук ще мина и тогава ще се върна нагоре към тези. Значи има една насам, напред буквално. Смога ли нагоре с коня? Мога. На някои места им дава, защото е някакво много странно. Аре, не стигнахме ли вече това място?
Елеосис. Не знам което е Елеосис, бате. Ела! Поне намери ли ми го? Не го е намерил. Абе, маляк ти беше са. Сега ще ме караш да влизам навътре. LFCs! Аха. What great mysteries do you hide from us? Оф, маляк, ти нещо са еба с мене. Сега ще ме кара да слизам. Ага, го е. Терестериум ме купиш. Let's move! Не е много важно място. Come on! Ела! Тъй, сега следващото на къде? През реката, направо от главина. Буквално е най-скучната част от играта, но пак стана, ако нещо има някаква борба. Защото трябва да знаеш някакви места. Come on! И за да намериш някаква част от главната мисия на тази игра, трябва да си имаш някакъв определен левел. Това е най-бавното на тази игра, но другото е окей. Нищо друго в пиеса. Добре, тъй. Ти го разкрихме. Следваме само да разкрием всички тия педалските местенца. Hey! This isn't the race! После трябва мина... Ей, трябва да ви покажа някаква мисия с кораба. Тя ще е някаква яка. Нещо е басиво. Направо през стената минавам на бързичко. Майко... Прибих ми се. Точно как е жив още не знам. Попадахме някакъв форт има. Кемп. Добре. Значи директно минавам от тука. Ще мина и тук да го видя емисията. They'll keep a sharp watch here. Ела! Минавам от тези места, защото на някои от тези места мога да има култиста, пак тия култисти са, нали, това, нали, култ е някаква като такава организация, която също нормалните тия... Ай, куче. Тут е проблеми, куче. Добре, дай ми тази кожа. Тъй. Тук само някакви бате кемпове. Той е по-голям. То всъщност. Направо пеша ще ходя до там. What? Не, брат, си взел тук. В кемпа. Добре, вече сме в кемпа. Okay. Добре, другата мисия на 120 метра.
Аре, бе, брат, какво стана? Нещо бъгна. Намерихме до този темпо. Опа. Чай, че съм в червената зона, сега ще ми попълне като ме видят. Аре, кога си излизал тази зона? Добре, готово излязох. Ето е мисията. Айде, дай ми тази мисия, брат. Той Сократ ли е? Кой е този? Talking in circles may work on others, Socrates, That was but not Socrates. on me. Alexios! I knew you'd change your mind after turning me down. Майко. Unfortunately, Top love must wait a little longer. Whatever you say. I hate to cut our conversation short, Socrates, but I believe you've talked enough for the both of us. We must find another use for that mouth of yours. Speak to him long enough, and you may find the smallest hint of knowledge veiled deep behind his enthusiastic advances. A compliment and an insult in the same sentence. He truly is gifted. You've arrived at the perfect time. I have a friend named Sophanes who wants to become an Athenian citizen, but he needs a bit of help. Your help. Окей. I can't wait to hear why it's my help he needs. Any Mystios would do, really, but you're my favorite. All you need to do is sign my friend's name on a little list. Окей. This sounds simple. Now tell me why it isn't. There's the small matter that you'll have to enter the Metroon, where you're not allowed, and forge his name well enough, of course. So he's trying to become a citizen illegally. You should have led with that. I'll try to remember that the next time. The building you're looking for is near the Agora. Be safe. I don't speak in circles or any other shape. You answered one of my questions, and that brought another. Ходим към гората. This area will be well defended. Ще ме еба. Аз къде искам да отида тук, къде има... Тъй. Айде и карос. Дай лохака. Чай се. Къде си тия педали? За някаква друга мисия ми дава тук. Тия са 20 лева ли? Моля. Тия ще ги изям. Мога да ги изчистя после. 22 лева. А тия само двама ли са, бе? Трима. Стои кучи. Ми изи. Право ги стелтвам, брат, и са... Чао. Те пък и те. Не са двама, ето. Иначе то с папагал. Давай, качвай се. Браво, е луд. Как ма видя, бе? Кой ма видя, бе? Те ма видяха от другата зона. Вие геови ли сте, бе? Айде, умирайте двамата, педали. Бум! Хедшот. Айде, елами, бе. Виж каква е курва, той сте издол. Елами, бе. Айде, чардж, ди. Айде, курви. Не, ще си от тука. What? Как не го усилих? Опа, бягай. Дали избягва, човек. Айде, я ще ми каза. Опа, ето го.
There. His name's been signed. Тъй. Time to get back to Alcibiades. Връщаме се само. Easy. This was easy quest. Те педали обаче сега ще ме чакат там. Те майчки са 22-3 лева. Просто ще ги взема. Алкибиадес. Той е пълен гей, човек. Няма две мнения, пълен гей. Аре бе гейо. My favorite Misthios returns. Sophanis' name is on the list, but it came at a price. I see. Sometimes blood must be shed. You were the right Misthios for the job. Тъй. Дай сега ходим към другата мисия. Имам мисия при Сократес. Супер. Тъмън. Now that you forged my friend's name on the citizens list, there's one more thing that needs to be done. Добре. If you told me this needed to be done before, I could have taken care of it already. Maybe, but this way I get to see you more often. Just tell me what you need. Unfortunately, getting Sophanis' name on the list doesn't make him a citizen. He also needs a witness who can validate his citizenship. So you want me to be the witness? If only it were that easy. No, there's someone I have in mind. An extremely handsome man by the name of Peros. Okay. I'll find your handsome witness. Perfect. I knew you'd be willing to help. Time to find Peros. He's often around the Justice Building on the east side of the Agora. And I just ask him to help? Peros needs to say that the parents of Sophanis were both Athenian. How you get him to do it is up to you. Day is breaking. Ще го наканаме, мате. Тъй. The Greater Hunters Area. Mint. Сега ги правим, човек. Айде, каруска. The witness. Тъй. There you are. А някакви педали има ли? Или? Май не. Супер. Ще бъде easy. Къде си бе, момче? That's the guy Alcibiades called Hans. You tell Theon I'm not giving him any more. If he wants to talk to me, he can come himself. I'm not here about debts. Well, what do you want then? There's a man trying to become an Athenian citizen. You're going to be his witness. Me? Why? Because Alcibiades said you're the one to do it. Ah, Alcibiades. He is persistent. And who is this man I meant to help? His name is Sophanis. Sophanis. I know that name well. I won't help you, though, not for him. I don't know him. Why don't you want to help? True Misthios never get all the information up front. Sophanis betrayed his men for Drachmi. He deserves death, not citizenship. Look, it isn't your fault. You didn't know, but now you do. Ah, wait. Shh. You're going to help. But it's your choice how bloody you are when you do. Or maybe I'll go to Theon and see if he'll pay me to get what you owe him. You can't threaten me and expect to get what you want. You'll regret that. Дали, бе?
Defeat Witness. Значи трябва да го бием вече. Не бе, чакай бе, ще тапанар. Аре бе. Готово. That's enough! I'll do what you want! Even Wow. after all Sophanis did, he gets another chance. За първи път се удрям да се бия с ръци. Това е нещо, което за първи път правим в играта. Добре, аре, да ходим. Играя от толкова часове и за първи път мога да ви играя само с филмите си. Тип си как лай, ще го изде. Ако го види бате. Is that the only role you know? You present your... You've returned. Socrates too, it seems. Much like you, he just can't seem to stay away. I hope there were no issues. Yes, he just needed a little push. Ah, I was worried about that. Well, you did the right thing. You kept information from me. Information that would have been nice to know. I believe people like Sophanis deserve second chances. I didn't think what he did mattered to you. Next time, let me decide what matters to me. Understood. I should give Sophanis the news. Do not bad citizens do harm to their neighbors and good citizens good? Is it possible to tell if someone will be good or bad without first giving them a chance? A person isn't the same forever. Someone bad can become good. But is the inverse not also true? Someone considered good can then become bad? How can we predict someone's actions now, let alone in the future? A person's past shows who they'll become. The one easy part of my job is how predictable people can be. Then a war criminal such as Sophanis must bear that choice with no hope to change how he's seen. I wonder then if bad actions can reverse good or good actions can reverse bad. Perhaps we can speak on that another time. Thank the gods. Окей. Даде ли ми XP? Да, 9k. Найс. Пуши съм на 25 000. Чай да видим. Що съм с фисто, брат? Съм някакъв селянин. Пуши 686. Кой ми даде? Кой ми даде? Аз май го видях в диска. Добре, аз трябва да отида и да продам каквото мога. И някоя мисия. Опа! Иначе като бъркам ключата тъй. Има две мисии вече. Free Speech Socrates. Добре, с Socrates ще го имам. Обаче... тук има Blacksmith на ляво от мен. Че? Там ли? Това трябва да е към мисията да е. Да, точно към мисията е. Сега ще продам всичкия булшит избате. Ще направим още една мисия за Сократис. Его е нашия човек. Welcome, mis tíos. Те. Плюс 12. Ама, той е гадно. Той е плюс 6.
това ще си го запазя. Така и 900. Чай да купим първо всички материали, които мога. Кой ми трябва най-много в момента? О, дърво ми трябва най-малко. Кожи ми трябват. Добре, готово. Нямам повече пари. Good to see you. Добре, вече съм full as fuck на материали. За кораба ще ми трябва тези материали, нали? Тъй, че просто трябва да си пазя парите вече. Само да си пазим парите. Сме до той. Оф, не бе, човек. И тук ли има някакво място? I need to stay hidden. Поне ще ми помогне да намеря тези култистовите. Тъй, нали бях почнал да обяснявам за тези култистовите. Нали има култове, някакви такива общества, нали, които са против нормалните закони и такива неща. Ето е нещо такова, искат да си построят Атина, там цяла Гърция, нещо такова. И нашата цел е да не ги убиваме. Защото, нали, историята е много дълга. Един от главните войници там е сестрани. I call that impression the lapdog. I wonder how many Hermippos has gone too far, Socrates. Pericles gave everything to Athens. Yet we must still hear of Cleon's greatness. Aristophanes, have you not done seemly things to Hermippos? How dare you compare me to that man? His plays are a nuisance. Something I could come up with in an afternoon, and a drunken one at that. Mine are for a clever audience. The same audience you judge. Should it not be clever enough? Careful, Socrates, else I make you a character in one of my plays. Do you agree with Socrates that Hermippos should say what he wants? Да, ще сменя темата. This may be the first time I've seen Socrates listen more than he speaks. Remember it well. You may not see it ever again. I prefer to think before I speak, and now, having thought, I shall. Tell me, just as I am allowed to say what I wish, should not all be allowed to do the same? Of course not. And there's much you've said that I'd say you shouldn't have, Socrates. What if I say offends one, but is loved by another? Should I say nothing in fear of what people may think? That would be nice, yes. If you have such an issue with Hermippos, why not do something about it yourself? I'd like to, but I haven't been able to find him. Maybe you'd have better luck. Айде. It can't be that hard to find Hermippos. That's what I thought as well. Maybe he's afraid I'll find him. То споко тебе ли си хилка? Wherever Hermippos is, I'll find him. I hope you do. His residence would be a good place to start. Добре. Отиваме към резиденса. И тук ли е забранено Got to be careful not to get spotted. Има майката. Doesn't look like Hermippos is here. I should take a look around. Тук сме готови. Там един. Там има едно куче. Май са той. Опа. Сега ще ги избия. Ще я купиш тук.
и по-важни мисии. Хайде им да вземем тези килове. Това педал сега ще мини през циля. Ай списал е. Това е шефчето, нали? Или? Виж къде спря. Аре бе, качвай се. Тъй. Нека сега видим дали той мога one-shot. This is a lot of money for someone like Hermipos. Explains his residence at least. Това намеря улики ли бе? Къде трябва да ги намеря тези? Може би вътре в... ето тук има. Аре бе. Mask from the cult of Cosmos. Айде. Hermipos must be a member. О, той е мембър ли е, бе? Айде, човек. В Космос, къде е това? За в Космос, може би е тук. Беседа. Нали знаем, че това може да е един от тях. Още едно нещо трябва да намеря. Това е. Айде. Looks like Cleon made notes for Hermipos on his play. Everyone's a writer. Той е Клион, бати, да не е и той култист. Искам поне един кил да направя. Ready to die! They're getting away! Victory! He won't get away from us. Let's go. Let's go. Чая да ги избия сега тези кучета. Ще въеба. Айде, аз ще хуя. Трябва ми още малко от 25 лева. Айде, ще ги избия тя за 25 лева. И ще се върнем. Къде има куче? Айде, куче. Ева тук да те изядам. Айде, бе. I should take a look. Айде, ладе. Ще ти щупи главата. Аре. Nothing? I could have sworn. Само ела ще видим дали няма нищо вътре. Who's making that noise? Айде, яш курица. Как крещи, брат? Ето толкова академично бия за 24 лева. Айде, поеме огневото. Holy shit. Майко, колко демидж
направо ги засили, бе, брат. Трябва да лута някакъв чист... Ай, там... О, чай има още един педрас. Аре, бе. Аре, хвани са... И са качи, бе. Виж къде е педрас, брат. А, така. Поемай. Майко. А само две нещо и нещо е. С оръжие, много по-добре. Супер атаката. Поемай си. Аз. Браво е. Тъй. Сега честа да взема. Его е. И взимани. Той оръжие не му кефи изобщо. Трябва да взема някакви дагери от тук да си купя, като взема пари малко още. Тук е някакъв чест има. Яре, да опитам. Този чест. Спокойно, не викай, ще съм казал нищо. Значи това бате Клеона и другия могат да са замесени с тия култистите. 2 кила. Между другото, като гледам тия членовете на култа, изимам едни странни илюминати, така ще го кажа. И си апгрейдам спиера. Спиера на Леонидас. Той е някакъв легендарен, някаква магия има. I couldn't find Hermipos, but I did find out something about him. He's a member of the cult of Cosmos. Then it's no wonder he attached himself so closely to Cleon. Discrediting Pericles and his beliefs in Athens would benefit Hermipos and the cult, I'd imagine. Hermipos is definitely a problem. Do you still believe he should say what he wants, Socrates? I know not what I think, nor what I know. Yes, you deserve a play of your own. What is a leader if he hides behind the walls he built himself? Send me fire, storm, or sickness, but bring me justice for my city. Ето го. 23 лева. О, аз съм 25. Майко, той ще го изям, бате. Той ще го смачкам от бой. Каква е другата мисия? Къде един опорчуните? След малко. Той ще го смачкам. Аз, сега ще стигна левел. Айде 9к. Айде, левел. Айде. Така. Апгрейднал ли съм аз? Да, апгрейднал съм го. Трябва ми спир левел 5. Какво мълча спир левел 5? Аз не знам как се апгрейдва левела на спирите. Може би някъде от тука. Не знам, те си ги имам май. Ма само си ги апгрейдам. Рекла аз те да търти. Това е найс. Това какво прави? Harass a target by passing if when flying multiple opponents Icarus automatically targets one of them. Това е окей. Това е добро, билите.
взема това. Може би. Чудеса са. Окей. Готово. Това трябва да се погледна. Айде сега да отидем да убим този педал. Хелт. Окей. Я. Още никой не... Даже май никой не гледа. Еми. Какво да направиш? Чай, вот пише, че някой гледа. А кой гледа? Сета. Окей, айде отидем да го убим това. Направо да те давам на икаруската и ги таргетвам всичките. Охо, 23 левелки. Охо, тия ще ги спукам от боевате. Какво има? Ръце има легендари. Броня за ръцете. Някои други копени са няма ли, бе? Как да няма? Тай има за горене. Брат, трябва поне още 3-4 минимум. Ети още един. Само толкова ще има, бе. Окей. Право директно минаваме и избиваме това там. I should try to stay out of sight. Директно минавам и избивам... чакай. Ето. Не. Мама ти. Да, ето още места, които не съм видял. Чай, там има нещо. Виж колко има. Изроди. Туска май друго място или? Да, май друго място. Нищо да и тук мога ги избим. Ти обаче са 25 лева. Тъй, че е малко по-трудничко. Не ме гледай, маняк. Стига си ме гледал, бе, брат. Ти да ме посетиш на почивка, ева. При мене. Как there's nothing, бе, брат? Мария, ела да го провериш. Моля? Как ме видя? Мама ти. Не! Бе, брат.
яшкурът. Като че помагаш на грешните хора. Аз направо щупих главата, брат. Сега си е бил жената. То сега видиш... Баунти ли имам вече, бе? Бах ти хората аз. И баунти даже ми сложиха. 20 лева би трябва да мога ги смачкам. Τι τρόπο συνέβη? Айде, школа. Айде, ела. Ке те изям и тебе. Яш курица. Така, тези ги убих. Какво ще убие баунтито? Той къв ли бе? 24. Добре, супер. О, той е 23. Направи едно меле. Мога, да, какво? Easy kill. Айде, педал. What? За първи път мога да убивам този култист, лате one-shot. Ти утци. Яла тука. Аре, педали, ва? Може ли още изям... Майка ти педал. Аре, ва, мисля. I found him! Айде, ва. Е. Има ли още един педрас? Айде, ти да те изям. Просто трябва да лутна... Добре. Нападай го, бе. Айде, яш ми каза. Айде, with the rage of Sparta. Кой има и... О, той е... Окей. Мисля, че е някакъв специален чиз, брат. Той не беше специален. Трябва да взема някакъв друг чест и да взривя. Ей, това там долу сигурно. А не, това тук.
А, майка ти. Това е много садно. Here we go. И остана само взема е този чест. И сега сигурно ще ходим... О, майко, колко неща имам. От 26 лева лукям. Найс. Който мога да използвам. Много полезно, много полезно. Те, вече имам 3 фрагмента. О, имам по-хубави... Имам по-хубави... брони на краката. Те, кулците. Кой умря? Имам някаква информация за тази... О, 4 от 5. Тъй сега. The sage is named Nix. The sage is waiting in Agora. The sage is named The Shadow и Spy. Значи за тая знам почти всичко, брат. В Агора. За тези 3 от 5, 1, 3, 1. Ма тая е 4. Чай са в Агора. Къде е Агора, брат? Кое е Агора? Пиши ли то? Silver Mountain. Имаш някакъв култ си тука. Чай сега. Порт of нещо си. Къде точно е Агора? Partners Mountain, всякакви други. Къде е Агора, бе, брат? Да не е в Greater Athens. Агора. На High Horse. Пак на Сократес. Да, само Сократес, бате. Ай, той ще направим. Но за тази знаем почти всичко вече, поне. Което е хубаво. Между другото, чай си платя баунтито. Чисто и баунти никога не е полезно да имам. Да видим повече им енемита. Само да видя колко стана стрима. Час, като цяло май. И още някой гледа. Май. Не съм сигурен дали някой гледа, но би трябвало да гледа някой. Но може би ще направя тая мисия и тая на Сократес и ще свършим. Ако не ни се покаже още някакъв култист. Ако се покаже, ще го убием и него и тогава ще свършим стрима. Тъй, че може би около още... Може би около още 20-30 минути максимум ще играем. Давай, нинчета. Оп, дай се скок. Така, брат. Вот. Famous Acropolis. I might have a job for you. If you're as good a fighter as I've heard. You've heard of me? Don't let it go to your head. I hear about everything that happens in this city, Mystios. With flattery like that, how could I possibly turn you down? I'm not trying to flatter you. I'm trying to hire you. I need some Spartan military targets removed.
съм Спартан. I think you may have the wrong idea about me. General, Demosthenes. I'm not a murderer, if that's what you expected. I expected you were someone who wants to get paid. Was I wrong? No, not completely. Fine. What do you want? My spies tell me the Spartans are mobilizing. What I want you to do is hamstring them. Get into their forts and remove the commanders in charge. I guess that makes sense. I'm thrilled you approve. You'll need to bring me the seals of the commanders you kill as proof. You'll be amply rewarded. Those don't seem like standard Athenian tactics. They're not. But it will work, and that's what matters. We've already lost too many Athenians to those savages using traditional warfare. The other generals disagree, but I refuse to let them destroy our chances. What do they want to do? They want honorable face-to-face warfare, pitting our forces directly against the Spartans. We're not going to win a contest of strength against those brutes. We need to outthink them. So, will you kill the commanders? Виж сега, още сме се завърнали в Спарта и не сме официално още Спарта. Тъй, че... Alright, I'll да. take the job. Good. I guess you're I good. might not have approval to deploy our men to do this, but I'm not about to let that stop me. Okay. You've told me enough. I'll get your seals for you, General. Къде е това? Спартан Форца. И къде са? Е, тук има, ама няма в Атина. Може би са някъде нагоре. Ма ще отида да взема мисията на Тостогас, на Сократис. Защото цяло да търся точно и портовете, брат. Не. Панатеная. Това си името. Аз съм бегам коня, брат. Fast as fuck, boy. Аре бе, още 300 метра, брат, бахте бавното. Много е тъпо, че в града с коня се кара по... Коня се движи по-бавно, защото... И аз не знам, защото просто се движи по-бавно, отколкото когато е на полето. Може би това се да не са боси някой, не знам. Ма буквално коня в града е със същата скорост, както аз, когато бягам в града. Тъй, че е много юзвате за този кон. Те, аре сега вземем тази мисия от Сократис. И да я правим. That's a nice horse, Socrates. It's a very nice horse. A sturdy horse. It's also a stolen horse. Socrates, the horse thief. I can almost hear the stories they will tell. Aristophanes will love these. Unfortunately, those stories would be entirely fabricated.
Although I would like to see if you believe the story should still be told once you know the truth. What story is that? There is a man nearby who is responsible for stealing the horse. I've been contemplating the proper course of action, but I'd like to know what you think is right. Така. And how should I make my decision? Your thoughts are your own, but speaking to the thief himself may help you decide. Can such a crime be justified? It's an interesting thought. Where is the thief now? I told him to wait by the stables southwest of here. If you caught him stealing a horse, what's to say he won't just run away? The hope of keeping the horse. That's where you come in. I'll let him tell you the rest. Добре, къде трябва да отида? Това също съм на това, кое злате. Ластра... Не, ти се мързима да го знаеш сам ти бате на тъс. Така. Сега ще ми е интересно, защото май ние ще решаваме съдбата на този човек, да те откраднал коня. Искам да видя дали някакъв лепеда. О, чакай, какво? Така. Там някакво гледам. Тук ми е мисията. Майко. На всички са 25 лева. Ще ги взям. Трябва... чай. Трябва да има още от тази страна. Няма. Брат, сега някой пак ще ме прецака, защото не съм го видял. We are going up. What? Не мога. Не мога от тук. Ти беше ли са? И сега ще ги засия един по един. Този е първи. Сега, какво ще вляза от тебе? Чакай. Къде е това под мене? О! Не. Добре. Не ме видяха, не ме намериха. А тук върши са педали.
Те стоят на самчиките и педали. Do we have a problem? Did I see something? Back to my post. What was that? Яш курица. Where'd that whistle come from? Мимила. Сега го убия. Добре. Чуя се дали мога да убия още един, мога да убия още двама. Преди да им вляза YOLO мод. Майка ви стара. Someone trying to get my attention? Yes, bro. Yes, I am trying to get your attention. Направо ми две едно в едно. Изи. Те. Мисля, че вече съм готов да им вляза YOLO. Хей. Рео е. Окей. Не идвай. Те са чухали взриви от стрелата. Аз имам ли в момента? Аз пребах се, нямам. What the fuck, карика че са, брат. Май сега, аре бе, бах ти колко бъгва, иска да се качва. Сега обаче май нямам, имам. Изи, гледай сега. Изи, трипъл кил. What? Как ти го оцелих? Моля. Get down from there! Брат, имайте, защото това оръжие е пълен траш. Straight up траш е това оръжие. 80, ама... Моля.
О, мъка, брат! О, не мога да играя, брат, чисто. Аз си мислех, че аз съм той и нападам. О, мага, не. Не! Сега трябва да ги избия пак. Сега трябва да ги избия пак. А то беше супер лесен тос. Просто оръжието ми е траш. Аз не мога да играш с някакви такива бавни оръжия. Да, брат. Се беше. Сега ще му пусти. Като се замисля, май... Да, съм убил някакво от тя вече. Ето е! Аз защо ги нямах ти оръжие при... Виж, някакво хубаво хеви спиърче имам. Ама тия май са... 73. Окей. Аре, правим ги с спиера. Спиера е супер полезно оръжие, брат, от това. Но и някой трябва да знаеш точно кога да отданиш. А като се замисля, май много не се изчисти. И сега ще ги изчистим. Аре, отиди малко по-напреде. Изи. Аре, бе! Аре, бе, Гео. Let's go. We'll find him. Yes, sir. Айде, поимайте ви стрелата. Айде, поемай. Къде сте? Къде сте, курви? That's the thief. You won't escape. Нямам стрели ли, бе, брат? Ти и кажи. Аре, бе. Аре, бягай, бе. Това мога героя, бате, какъв е бавен. Ах, майка, че бас на тебе. Ау, не мога, брат. Погледни ме, то си Юсейн Болт, бе! Бах, Юсейн Болт, аз ще ба майката. Не мога да говоря с него, аре. Той пише, че трябва да говоря с него. Той пише, че трябва да говоря с него и иска да го убивам. Майка му стара. Пребах мисията, май. А? Are you the one who stole the horse? Socrates said I should talk to you. Bad enough being caught, but to have a Misthios judge me... Better than an Athenian guard. Anything to say? The man I stole it from won't even miss it. He has plenty of others, while my only horse died last week. If I had the drachmi to buy a new one, I would have. Дали? Did you steal the horse to use it or sell it? I have a family to feed, and this horse will help me on the farm. Plus, I have no other way of traveling right now. There is no other option. Not that I could think of. Trust me, I feel shame for what I did.
Any reason you picked this specific horse? It was the easiest one to take. Other than that, not really. Though, I did make sure it wasn't his best horse. A courteous thief. I didn't steal it for fun. I did it because I had no other choice. Добре, I have той enough май е окей. information to make a decision. Той май е I окей. hope you can understand. Wouldn't you do the same if it was your family? Добре. Мисля, че той е окей. Мисля, че не е някакъв лош кредит. Майка му стара, защо имам толкова много баунти, човек. Аз пари не мога да направя, бе. Човек, пари не мога да направя, човек. Заеби. Пари не мога да направим. Аз тук искам да се гледам кораба, тю, и пари не мога да направим. Бил майката. If you try hard, you might make it to where I am today. Have you decided what should be done? Да. If he needs the horse more than the man he stole it from, let him keep it. It will do him more good. So, determining whether a crime deserves a consequence or reward is dependent on the reasons behind it? An intriguing thought, although I can see how dangerous such thinking might be. The real question is whether my decision matters at all, or if this was just another test to see what I would do. There is a good chance it is both, but an equally good chance it is neither. Now you're not making sense on purpose. Let me ask you one more thing. If one man kills another in order to save many, can his actions be considered just? Or should the man be punished? Just. If the action was for a good reason, then he is in the right. So, in times like these, people like us get to determine the law. Many would believe a murder still deserves consequence. The people whose lives were saved would disagree. Then perhaps making choices that affect the most people for good is a correct path. Wouldn't you agree? Are we done yet? I can't stay here all day. Of course you can't. It's a luxury few can afford. Even those with the time for it often lack the mental capacity for such things. Okay. Той е много досаден, брат, това Сократис. 12. Охо, толкова се спима, не съм получал никога. И той е по-яко аутфит. Тя е някаква и имам пълни трашки. Нищо не научихме от тази мисия. Нито от тая другата. Чуя се дали да спирам. О, аз трябва да го върна на тази това. Добре. Искам поне да си получа реварда. Значи ми се направя да си върна реварда. Да направя една мисия там на острова и тогава спираме стрима. Къде? Не знам. Къде трябва да ходя? Ми е интересно. Във водата трябваше да скоча, бе. Аре скочи водата. Така. Моля. Аре, бе. Сега има пътя, бе. Аз ще кажа, но сте пасайца, като да смачкам.
получиш, сега поне ще получим пари и някакви други неща. Yes? I've sunk the ships. I knew I liked you. Xenia will be pleased that her waters are back under her control. Flattery is fine, but I'm here for the bounty. Of course. Опа, 1500. Тия дават добри пари, бе. И 10k XP. Найс. Чай сега. Добри пари. Ще кажа добро оръжие, ама. Не е добро оръжието. Така. Може да го апгрейдна, ама... какво е това? Не видим, няма само на Зения... дизайна. Да си го научка Зения, вътре. Аз чем към мисията. Аре. Айде, Зения, дай мисия. Това кое е? The mighty Mistios. You've proved yourself capable before. I could use your talents. One like you is always interested in more drachmi, yes? Да, бе. Always happy to hear the clink of the drachmi. Tell me what you want. I have an appetite for rare treasures. I've heard many veiled rumors and provocative stories, and I want you to recover some of these lost wonders for me. Къде са? Tell me where to look, and I'll bring you these treasures. Have you heard of the mighty Ajax? One of Homer's heroes. Ajax. Yes. He had a golden Който е eagle Ajax? feather, a gift from Zeus. And why do you care about it? It is a rare reminder of a glorious age, and so deserves to be in my grasp. Take these maps and see if you can find it. I'll find this feather for you, if it's there to be found. Какво стана сега? Чакайте нищо. Забавихме. Acquire the golden feather of Ajax for Xenia. Use the treasure maps in your quest items inventory. Кои са quest items inventory? Добре, чай сега. Така... Значи някъде около острова като цяло са тия. Значи един е 100% да. А то тук пише, бе. А тук има някакъв артефакт. Бе, един е тук. А за другите може би тук някъде. Бе, това е по-бавна мисия, може би тук ще спра. Ще отида да видя какво мога да купя, какво мога да спра. Да продам по-скоро, ще се ще някакво купам. И с тази мисия на Зения и другите неща ще ги видим някой друг път. Тъй. Welcome. Продавам всичко на черно. Всичко продаваме на черно продаваме.
Абсолютно всичко продаваме. Цигани ми са колко можеме. Парите изкарваме. Тъй, 4200 е окей, количество пари. Мисля, че е време за апгрейд на кораба. Ето и свършим епизода. Така, чуй се какво да е. Ти не ми трябваш, защото не ми трябват 15 000 лейтената. Те си окей, пък аз нямам много добър другия ми е някакъв левав, който е окей. Също ти ми дава хелт, ама не е легендарен. Легендарните дават и повече неща. Защото ти дава 45% повече Firepower Segment Refill After Boarding. Тъй, че това е доста добро. Speed Boost After Drifting. Това е доста добро. Това не е толкова добро, да, ама дава 12% damage inflicted by Marines. Тъй, че ти няма го гледам, но може, но не. Това е доста добро. Всъщност като сами са 15% Ship Armor, 15% Health. Е доста добро. Той Weak Point Correction е доста добро. Това също е доста добро. Може би това ще е последното, което ще правя за сега долу-горе. От този апгрейд и после и сега вече ще апгрейдна може би това първо, това после, това, тя. Сега сложим тази, да сме с още по-подобрени неща на този кораб. Става да е доста здрав, трябва да е този кораб. Вече 200 хилти имаме долу-горе. Добре. Мисля, че това е стрима. И тъй. Аре. Мерси на този, дето ме е гледал през този час и половина. Не знам как ти му е станало скучно. Довиждане.